Здравейте! Бих искал ви представя възможностите на нашия конфигуратор за компютърни системи, който можете да посетите на адрес изписан на екраните ви. С помощта на този инструмент можете лесно сами да изберете компонентите за компютъра, който планирате да закупите или да проверите цената на мечтаната от вас конфигурация. В тази демонстрация ще сгубим една примерна геймърска машина от среден ценови клас. Няма да пестим пари, но няма да се изфърляме с прекалено скъпи компоненти. Нека започнем с избора на дънна платка. Това е основният компонент на компютъра, от който в последствие зависи избора на процесор и RAM памет. Като критерий за търсене ще заложим на марката Asus, RAM памет DDR4 и сокет 1151. Избирам дънна платка Asus B150M Pro Gaming, сокет 1151. Следва да си харесваме процесор. Ще филтрираме по сокет 1151, виждате процесорите, които отговарят на този критерий, сортирани по цена. В полето ключова дума ще напиша i5, за да филтрираме само тази серия. Избирам i5 6400, който смятам за подходящ за нашите нужди. Този процесор е бокс, което означава, че се предлага в комплект с охладител. Затова няма нужда да избираме друго охлаждане за процесора. Избрали сме си дънна платка, която поддържа RAM памет тип DDR4 и съответно ще филтрираме паметите по този критерий. В момента пазарните цени на паметите са сравнително високи и затова ще се ограничим в избора си до две плочки по 4 ГБ, които ще работят в Dual Channel режим. Избираме памет на Kingston DDR4 Kit 2 плочки по 4 ГБ, 2133 МHz HyperX Fury. Това като за начало е добре, въпреки че две плочки по 8 ГБ RAM е за предпочитане за нашите нужди, но казахме, че няма да се изхвърляме все пак. Тъй като спестих малко пари от RAM памет, а и се убедих многократно в предимствата на SSD-тата, най-вече по отношението на скоростта на работата, ще избера SSD, на което да се разположи операционната система и евентуално още нещо. Филтрирам дисковете по минимален капацитет от 240 ГБ и избирам примерно този 240 ГБ Kingston. Ще добавя, разбира се, и един стандартен твърд диск, защото съвременните игри не са никак малки. Ето този Seagate е подходящ. Пропускам оптичното устройство и преминавам към видеокартата. Доста нови модели се появиха през последните месеци на пазара, но повечето от тях, за съжаление, държат доста високи цени. За нашите цели ще избера карта от среден клас. Ще филтрирам по тип памет GDDR5, 3 ГБ, капацитет на паметта и битрейт 192. Първата карта отговаря изцяло на изискванията ни, а е на добра цена. NVIDIA GTX 1060 Gaming. Следва да изберем захранващ блок и кутия. В търсенето на балансирано решение бих се справил и в двата случая на продукти на марката Zalman. Например, това захранване. А сега и кутия. Колегите ме увериха, че в скоро време в този интерфейс ще има и снимки на продуктите, тъй като, например, при кутиите визията е важна. Нека изберем и един съвременен монитор. Тъй като правим машина за игри, ще филтрираме мониторите по диагонал минимум 23 инча. Аз лично имам предпочитание към IPS матриците. Например, това LG изглежда добър вариант. Full HD, IPS матрица, добра марка. Това е окей. Така получи се една прилична геймърска конфигурация на цена около 1900 лева. Няма да губя време с избора на клавиатура и мишка, защото всеки има своите предпочитания към марка и дизайн, а и защото искам да ви покажа някои по-интересни неща. Първото е, че при напускане на текущата страница няма да загубите конфигурацията, която сте избрали, освен ако не изчистите информацията, записана в бисквитките на браузъра си. С натискането на този бутон ще генерирате сами оферта от името на GMT, което включва продуктите, които сте избрали със съответните им цени. Предполагам, че е ясно какво правят бутоните добави в кошница и изчисти, затова няма да демонстрирам, но нека първо ви покажа какво се случва, когато запишете конфигурацията. Обърнете внимание на линка.
Конфигурацията е записана успешно в профила ви, при което се генерира уникален линк, на който тя е достъпна за всички. Така можете да споделите своята конфигурация с приятели и познати, да я коментирате и в случай на нужда да я промените. Две важни уточнения. Първото, всеки може да вижда конфигурацията и да я дупликира в собствения си профил, но само вие може да я редактирате, като за целта си, разбира се, трябва да сте логнати в сайта. И второто, цените не се записват се само продуктите, цените са винаги актуални към момента на зареждане на конфигурацията. Така можете лесно споделите конфигурацията чрез бутона Сподели, да я постнете във Facebook, Google+, или да изпратите на свой приятел по имейла. А тук горе виждате идентификационния код на конфигурацията и датите на създаване, редакция и на актуалност на цените. Надявам се, че демонстрацията ви е харесала и е била полезна за вас. Преди да приключа, бих искал да ви обърна внимание, че ако имате известни колебания в избора си на даден компонент или не сте сигурни какъв компютър би бил подходящ за вашите нужди, не се колебайте да се свържете с нас. За нас ще бъде удоволствие да обсъдим предпочитанията ви, потребностите ви и в крайна сметка да предложим едно добро и сигурно решение. Пожелавам ви приятни минути с нашия конфигуратор и до скоро!